Здравейте хора, това съм аз, Трая. И днес ще правя пародия на Гери Рикол, или по-точно момичката мен. Да, пародията няма да е каквато някои хора очакват. Няма да включва глупости и тем подобни неща. Просто ако включва, аз няма да ги казвам. И така, да започваме с пародията. Алкохоличка като мен, няма книжка на кола, после мене ще глобя, да. Ти ли си това? Ченкето, ти ли си това? Кой си глобявал до сега? Питам те, кой си глобявал до сега? Ти налей виното на мен, ти налей. Ти налей виното на мен. Кой си го бял до сега? Кой си го бял до сега? Питам те, кой си го бял до сега? Питам те, кой си го бял до сега? Ти налей виното на мен. Ти налей. Ти налей виното на мен. Къде се губи до сега? Кой се глобява от сега? Къде се губи до сега? Кой се глобява до сега? Ти налей виното на мен. Ти налей виното на мен. Аз ли съм това хлапето? Аз ли съм това? Аз ли съм това хлапето? Аз ли съм това? Ти налей виното на мен. Ти налей виното на мен. Ти налей. Кой си глобявал до сега? Кой си глобявал до сега? Къде се губи до сега? Кой си глобявал до сега? Питам те, къде са тичегетата, колегите, къде са? Къде се губи до сега? Клещи ми пишеш? Аз ли съм това, което търсиш? Аз ли съм това? Кой си глобявал до сега? Питам те, кой си глобявал до сега? Ти налей виното на мен. Ти налей виното на мен. Кой си глобявал до сега? Къде са мичегетата? Нямам книжка на кола. Защо се бави до сега? Да, както казах, не беше това, което очаквате. Тъй, че дано ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палца нагоре. Ако не ви е харесало, не давайте палца надолу. Да. Не харесвам отрицателно, не давайте отрицателно. Палца надолу са отрицателни. Така че ваш си проблем. Оставете. Така, наистина да ви е харесало. Надявам се да имам повече абонати. И какво ще кажете за представлението? Напишете коментари. И не давайте палца надолу. Моля ви, без коментари, наистина. Не ми харесва да има коментари. Така че, бай, до следващия път, да ви е харесал. Аз ще качвам клипчета, когато мога, така че не мога да давам информация за своите клипчета. Може би ще качвам през ден или през 2 дни, или просто когато мога, така че информация за моите клипчета няма да дам. Чао! Чао!